Рано тази сутрин гръм в блок на улица Видин 15 в Хасково събужда жителите на квартал Любен Каравелов. 5:30, знаеш какво стана? А кала не изкара, аз съм удат късата. Видяхте ли удат? И се видели долу, все едно, че бомба пана. Чуха, ама не станах аз. Изплашихте ли? Разбира се. Взривът идва от апартамента на 45-годишния Дмитрий Стоянов Руснака, който е с 40% изгаряния. Познавам ги като кофшия, тук говоря Руснака Димитър. Да. Това е. Ама... И сина му, и внучето, и тръмата са димитровци. Колко хора живееха в жилището? Ами, той, жена му, внука му и сина му. Руснакът е стар познайник на полицията. Задържан е многократно. Срещу него са водени разследвания за палеж на колата на бившата му жена и за производство на наркотици. Последно жилището му е било претърсвано от полицията на 24 април, но не е била открита дрога. Според съседи обаче, инцидентът днес е станал именно, докато е смесвал синтетични наркотици в банята. Бъркал някакви, как да го кажа, наркотични нещо такова, да. Смешки това, но направил гръмнало. Пострадалият е транспортиран в клиниката по изгаряния към университетската болница в Пловдив. Той е в тежко състояние. Официална информация от институциите все още няма. Огледите на място продължават.